донеса много пари. Обаче вика, искам да не се ебеш с никой. Тя му викала, аз няма да се еба. Аз никога няма да се еба. И тя му подарила такива чорапи. Ето помашки терлик. Вие представите ли си да го наденете лятото? Викала тя, терлици искам да ги носиш без да ги сваляш. Ти представяш си това да го наденеш лятото? Ти знаеш как сърби, сега как сърби? Пък лятото не знам. И надявал ги той, тя терлици отива в Либия. Обаче на третия ден му излянали пъпки и не мога да търпи, ще умре. Свалил чорапите, па жена му казала, не искам да сваля чорапите. Искам тя чорапи, като ги наденеш и да не ги свалиш. Обаче той на третия ден ги свалил. И викал, мила, виж кой ще ти каже. Значи, това нещо така сърби, пъпки ми излезна, не можал да ги изтърпя на третия ден. Тя му викала, скъпи, ета рошилата между крачетата така и тя не можа да изтърпи 3 дена. 3 дена вика не можа да изтърпи. 3 дена не можа да изтърпи тази рунтавата катеричка. Как ще можеш да носиш ти такива помашки?